Здравейте, аз се казвам Любо и се занимавам с хармоника вече 10 на години почти, като в началото започнахме да правим едно кисело мляко. Така че, за да ви обясня какво правим, ще се опитам през киселото мляко, най-просто е. Преди 10 на години в магазините почти не се продаваше кисело мляко. Продаваха се неща, които приличат на кисело мляко, но ако се замислиш и почнеш да се интересуваш, виждаш, че вътре има какви ли не други неща, които много хубаво приличат на кисело мляко, но старото традиционно българско кисело мляко не можеш да си го купиш никъде, можеш да си го направиш сам. И ние решихме да направим едно кисело мляко, съобразявайки се с много неща, за които ще ви разкажа след малко. И така с приятели започнахме заедно да правим кисело мляко и оттам от стъпка по стъпка стана хармоника, която сега прави много други неща, освен киселото мляко, пак подобни. Добре, хармоника си го представете като една банда приятели, които измислят от време на време да правят нещо ново, хващат се за нещо ново, запалват се, ентусиазират се, почват да го разучават как става това нещо и в един момент стигат до там това нещо да могат да го продават, така че много хора да могат да го намерят в магазина до тях по най-лесния начин. Това е може би една от най-трудните части на работата ни. Има хора, които го усещат този ентусиазъм и други, които не се запалват. Нашата работа е да се срещнем с достатъчно хора, докато намериме съмишленици, докато запалиме все повече и повече хора. Като започнеш от фермери, през хора, които имат малки цехове за преработка, през всякакви хора, свързани с хранителния бизнес. Дори клиентите, дори магазините, дори бензиностанции, кафенета, баничарници, нали, всичко това е една работа на много общуване, комуникация и предаване на ентусиазъм. Да, за да спечелим доверието има една много проста формула и всеки може да направи, то е просто винаги да казваш истината и да си честен. Оттам нататък ти трябва просто търпение и нещата ще станат с доверието. Моята лична мотивация е чисто егоистична. Аз бих искал да се храня с неща, които вярвам, че са полезни, здравословни, чисти, хубави и произведени отговорно. При хармоника отговорността започва още от земеделието, още във фермата, това, което прави фермера, как се грижи за животните, как се грижи за растенията, какво прави с препаратите, с които трябва да третира растенията, така че да не унищожава цялото биоразнообразие и да не унищожава цялата екосистема в района, в който живее, да не замърсява водите, които след това стават питейни води за съседите му и да се грижи за това плодородието на почвата да може да продължи още поне няколко поколения. След това отговорността в преработката е много свързана с това къде се изхвърлят отпадъците и как се изхвърлят, как се третират. Също така каква химия се използва в производството. Нали, като могат да се правят избори да не се работи с никакви вредни и замърсяващи препарати. Предприемач си представям един такъв човек, който се събужда с една идея и си казва това е супер идея. И продължава да го мисли че това е супер идея много дълго време, примерно до следващия ден или дори до месец-два. И през цялото това време хората около него му казват, ти си това абсолютно никакъв шанс няма, това няма как да стане. Обаче той, понеже не се отказва, продължава да си вярва в тази идея, повече и повече хора се запалват, почват да го подкрепят и в един момент нещата тръгват, всички казват, аз ти казвах, винаги съм ти казал, че това ще стане. Това е да си предприемач. Мисля, че за следващото поколение, това, което много се променя, е, че хората имат информация за абсолютно всичко, което човек прави и до което избира. Така че темата с отговорността и темата с честността ще стават все по-важни и по-важни, ще стават ключови за всеки, за успеха на всеки. Също така света става някакси много по-свързан, така че ще имат успех предприемачите, които могат да работят заедно, без да се изолират. И последно нещо, което за мен е голям урок, е, че трябва много търпение. Независимо какво започваш, не можеш да очакваш на следващия ден всички да ти вярват. Нали, трябва да изчакаш, така че търпението е много важно. Честност, отговорност, търпение. Освен в това да си гоня идеите заедно с бандата приятели, с които сме се събрали, се чувствам добре в семейството ми и се чувствам добре да спортувам и в парка, и на планината, и много обичам да ходя по местата, фермите и местата, където работим.